Правя това видео в Чита Алта, Италия, град Бергам. Чита Алта най-вероятно значи високата част на града. Или да знам, ще го преведем по някакъв начин. Църкви, музеи, всякакви глезотии. От едно време 1639 година ли беше, по-рано ли беше. Това, което снимам, го има да се разходите в Google, може да го видите. Сега Петя, ако си обърне лицето, да се види не само газето, да се види, че е тя. Изяде половин кило пица, оригинална италианска, с зехтин, бекон, моцарела, кобеш. Почна да прекляка вече. Дупито и натежа. Не е и срам. Ще стане като италианките, дебелогъза. Сега да видим къде ще ме водиш да пия бира. Обаче аз ако пия пък бира, взем да ни се доспи. Чао, ragazzi! Come stai? Come stai? То с оранжевата блуза не ще го снимам, обърна се. Тук в Италия нещо не ще да попадат в кадър. Спри там, ако обичаш. Петя, спри там, ако обичаш. Че не съм снимал тук. Точно. Сега трябва да фана някак си и аз да се заснима, бе, да му се не видиш. Как ще стане? Ясно. Какво ми снимаш? Andiamo, andiamo! Donne e uomini, capaci di cerita, di Vangelo e di Piazza Padre Reginaldo Giuliani. И се качим пък по стъпала. Аз първи. Пицата ми тежи. Кое? Пицата! Пицата? Ох, да! Улички. Я ви цъкне да ви. Чакай сега. Трябва. Така. Погледи там горе. Горе ще погледам, чакай малко сега. Първо фащам това. Така. После слизам пак надолу. Ами ще се помъча. Искам да го фана така. Готово. Тювайте, дявайте. Там горе ли мога? Спира, стига толкова.